чеченеца да ге? Кой чеченеца да ге? Кой чеченеца да ге? Кой чеченеца да ге? Къде? Второ да ге? Кой чеченеца да ге? Кой да ге? Да ге? Река да излезнеш срещу мен се осмеляваш. Дай ми микрофона, брат, без това не ставаш. Викаш няма да заспиш, а пред мене се прозяваш. Не дей да отричаш, че само сричаш. Ти си горд, беги, че си права борт. Нямаш сила, ми пини си малко и за спорт. Кефиш ми с ти на римата, става ти любимата. На батъл ми елате тримата, петимата, може и десетимата. Една рима мислите от лято чак от зимата. Аре вече мина годината, мисля за рапъри, кафея с плейбека, баси спека. Нема да ви оставам на мира, на XVP-я като бира. Директно от шишето, чечо острието оперира. Малко дар, слово да ви трансплантира. Майка ти пред мен обича да позира. Тука на купона, в на чечо панталона. Сядаш ми на трона, аре клякай да се учиш, да го смучиш. Бавно и славно, бързата работа, срам за майстора. Кой ги мисли тея рими? Еми аз съм автора. На пълното поле, гладиатора. От тея изречения карваш са големи приключения. Хип, хип, хоп, ай, стоп. Ай, стоп. Чеченеца да ге? Стоп. Бегай да не те убява некой поп. Чеченеца да ге? Второ да ге? Чеченеца да ге? Второ да ге? Чеченеца да ге? Гърдите и не го е пете.